Каква риба фащате? Бурмолоци, зла жабата. Ти, дали се роди жабата? Знаете ли български? Да, знаем. Онде знаете? Научени и ние. Има ли риба? Да, има, да ни пада. Ма фанахте ли нещо или? И на карас. Друго няма. Яво, яро че Чакай да чета български, ще знам. Тя че ти дядо. Малки приятели, вие вече сте върволачета. Приятел Мич, кой sunteți върволачета, clasa întâia. Ce se учите да четете, да пишете, да броите, да смятате. Ще пеете и ще спортувате, ще научите много неща за света. Знаем, че вашите родители и вашите учители искат всеки от вас да стане добър човек. Знаем, че и вие искате това. Să fiți oameni buni. Да бъдете добри хора. Но за да е истински добър човек, освен своите родители и близки, трябва да обича и своята родина. Гата. Детей! Те ще обяска патрия. Какво учите? Какво учите ще? Аз чета, къде не знам. Я виж на твоята буква. То всяка страница има Буква. Ти как се казва? Християн. тук на български. Христо. Христо. Значи на Х. Християнство. Християнството е вярата на българския народ, вярата на Исус Христос. Някога преди много години хората по вашите земи не знаели за Него. То лесно. Що може да говориш? Славяните вярвали в Перун, а българите в Тангра, Има картинки. а траките в различни богове. Снимки.